Само 200 деко. А? Тука може да се седне. Да. Спокойно стига да... А това ми липсва някак. Сони. Вот. Република България. Карта на България. Аз съм много долу. А, има смок. Слънчето май... Да, май че слънчето ще взема. Ето, Джексън, добра. Е, този слон, нали? Слоната ще си сложим вече така като. А другия слон няма ли го взема? Ето. Този. Това е малко мръсничък. Той с моето гостен ми дай $1 да го влекаме от медали с пчелата. Кърфички не искаш ли? Дуас. Искам да ви кажа, че календарчето е за 2010-та. И Майкъл Джексън. Как ти искаш да го виждаш, да си го чекнеш. А, това път къса за... Опа. Това трябва да пътува. Това са бушус, да. Да. Това трябва да пътува на изток. Само че стигна до приказките, приказките никой не чува. Да, да, може да се говори, както искаш. Защото се някой лев на жената. Тук ли ще го оставиш? А, да, бе, тук ще го оставя тук. Защото тук е на запад от там, откъдето беше. Това беше Банско. Банско ли е тръгна? От Банско тръгна, аз от Банско го изкарах. Преди 10 месец. Изкарах го на изток, но явно толкова на изток никой не ще я го взима. Има, няма и месец, правим 2 години. Горе-долу, как сме били. Той си вижда голям зор, по принцип, с мен. Да, плюс 200.